Ако си перфекционист или пък човек, който трудно се справя с гнева и фрустрацията, то това видео е за теб. Днес ще ти покажа една бърза техника чрез арт-терапия за справяне с това. Първо си избери два цвята, които за теб означават емоцията, гняв, фрустрация. Затвори си очите и започни да правиш различни движения с ръката си. Може да сменяш ръцете, може с водещата ти ръка. Важното е да влезеш в емоцията, да се отпуснеш и да действаш. Аз лично нарисувах доста неща, доста линии, доста емоция, явно бях събрала в себе си. И така изглежда тя, като когато си отворих очите, започнах да добавям още елементи. Втората част е да си представиш хубави емоции, неща, които имаш нужда и съответно да избереш цветове, които значат това за теб. Например, аз избрах синьо за спокойствие, жълто за радост и енергия, с оранжево съответно креативност и започнах да запълвам тези очертания върху вече линиите, които са ми били с темата фрустрация. Един вид запълвам отгоре това пространство с нещата и емоцията, която искам повече в живота си и на мястото на негативната емоция. Тук може да го направиш, както аз го правя, бързичко, можеш съответно да му отделиш повече време, което те съветвам, да си избереш конкретни цветове, може да избереш топли цветове за любов, за свързаност, за тук и сега, за присъственост, всичко, от което имаш нужда и самия ти съдържаш в себе си. След като това нещо е готово, идва следващата част и тя е най-забавна, а именно да надробим тези всички неща, тези хубави и ограничаващи качества, които имаш. Както лошите, така и положителните. Всичко, от което ти си съвкупност. Правиме ги на малки парченца с различни форми. Следващия етап, след като направим тези парченца, е на нов лист, на бял лист, да напишеш всички хубави положителни качества, които си, които имаш и които си създал. Може да е проактивност, че си разбираш човек, емпатичен, жизнерадостен, трудолюбив, всичко. Поне 20 хубави неща за себе си изпиши на нов лист. На лицето на този лист нарисувай символ, който значи и определя теб. Аз в случая направих сърце, защото цялото разбиране за мен е обич, съотдайност, грижа. И това сърце му слагаме лепило и почваме да залепваме тези малки цветни частички, които си ти. Хубавите и ограничаващите. Всичко това. Тази част е много приятна като колаж, защото успокоява и те нарежда в целостта, в която си. През цялото време, което правиш това упражнение, се замисли за всички неща, които имаш в себе си. Всичките неща, които са ти положителни качества и които те правят точно този човек, който си. Прекрасен, всеотдаен и всичко, което е положително. Можеш отделно на друг лист хартия, след като направиш рисунката и колажа, да си заведеш записки и наблюдения към това, което си преживял, емоциите, които са дошли и размислите, които са дошли. Въпроси като какъв човек съм аз, какво искам повече в живота си, какво давам на света от себе си. И тук, в тази тема, аз също така добавих моята вибрация към екосистемата ми. Това, което повече искам да давам към света и това, което съм. Пожелавам ти да направиш това упражнение, искрено да се забавляваш и да пуснеш всички хубави емоции да се проявят, да ги засилиш и да имаш едно прекрасно преживяване.